информираност, образованост и мотивираност. Дипломите, които вие завоювахте, са измерно доказателство за придобитите от вас висококачествени знания, умения, квалификации и конкурентна способност. Това, което казвам, е истина поради следните две причини. Първо, вие завършихте най-реномирания инженерен университет на Балканския полуостров. Както нашият ректор заяви неотдавна по националната телевизия, Техническият университет София няма конкуренти в България. Техническият университет, цитират, се конкурира с европейските и световни университети. Днес в сферата на високите технологии инженерното образование безспорно е едно предимство. Защо? За да е възможно една държава да решава проблеми и да реализира възможности, е необходимо тя да притежава собствени специалисти, които да могат да мислят в термините на управлението на сложни системи, не само в термините на кратковременни тенденции и конюнктура. Тези специалисти трябва да притежават задълбочени и то технически базирани инженерни знания и умения. Какво е инженерството? То е област, която от човешките мечти изгражда реални системи. Той използва достиженията на фундаменталните науки, на хуманитаризма, като обаче се издига над тях, защото инженерът използва получените знания и умения не само за да разбира и обяснява околния свят, но и за да го формира. Далеч съм от мисълта да противопоставя техниката на красотата и изкуството, на хуманитаризма. Разбира се, че на първо място винаги стоят човешките потребности. Но именно от тази гледна точка ролята на инженерните специалности е още по-значима. Защото физикът, химикът, биологът, лекарът, финансистът, обикновеният човек не могат да са пълноценни без инженерните продукти. Второ, вие завършихте инженерна специалност и факултет, който, шеговито казано, са номер едно в Техническия университет, но не само по азбучна наредба. Освен, особено пред такава аудитория, винаги се чувствам задължен и не пропускам случай да подчертая три важни качества на нашата специалност, които според мен, без да подценявам другите специалности, са основание тя да бъде интегрираща. Това са нейната триизмерност, универсалност и търсеност. Триизмерност. Машините и процесите може да се характеризират по три признака. Физически, да развиват сили и моменти. Информационни, да възприемат и обработват сензорна информация. И интелектни, да имат автоматично интелигентно поведение. Това триизмерно пространство е един багер класически, например едномерна машина. Компютрите са двумерни машини, не могат да упражняват сили и моменти. Докато едно автоматично устройство, автоматизиран процес или робот са триизмерни. В сравнение с другите специалности, автоматиката придава трето измерение на машините, агрегатите и процесите, а именно управлението и интелигентното поведение. Универсалност. Управлението се занимава с всички форми на поведение, без значение от физикалната му същност. Това важи във всякакъв вид машини, устройства, процеси, включително и за компютрите, биологичните системи, организационните и финансови системи на обществата. Всички те имат поведение и се нуждаят от управление, съобразено с определени задачи и работна среда. Искам да подчертая последното. Средата все по-често се впазва с тази на човека и тя налага високи изисквания за автономно поведение на машините. Търсеност. Факт е, че съвременните машини, уреди, сгради, транспортни средства и прочее стават автомати и роботи, а съвременните процеси автоматизирани и роботизирани. Факт е също, че производителност и качество в условията на пазарно стопанство и конкуренция не може да се постигнат без автоматизация и ефективно управление.
Именно този факт обективно очертава онази пазарна ниша, която предопределя стратегическото значение и мисията на завършилите факултет автоматика, а от тук и тяхното нарастващо търсене на пазара. Искам да отбележа още нещо. Не е вярно, че автоматизацията генерира безработица. Автоматизацията не само води до по-ефективно производство, до пестене на ресурси, до облегчаване на условията на труда и така нататък, но тя също така генерира нови работни места и търсене на специалисти с нови качества и познания, инженери по автоматика. Уважаеми колеги, нашата специалност обаче е динамична, трудна, неукоемка, изисква непрекъснато усилие, за да си на ниво. Дали това не е обезкуражаващо? В никакъв случай. По-скоро това е вашия шанс. Защото там, където има предизвикателства, има решение. Защото там някъде в средата на всяка трудност са скрити надеждата и възможността за успех. Разбира се, гаранция за лесни успехи няма. За сметка на това, особено с оглед на европейското развитие, европейските тенденции, нашата специалност предлага една наистина достойна професионална перспектива. Колеги, от утре вие ще бъдете в ново състояние. Вие ще бъдете между това, което сте и това, което бихте искали да бъдете. Запомнете, че една реалност винаги се разбира чрез друга. Затова търсете промяната, защото тя винаги носи възможности, не само трудности. Не мислете обаче само за промяна на света около вас. Мислете и за промяна вътре в самите вас. Убеден съм, че така вие ще намерите по-ефективно себе си. Не следвайте единствено утъпканите пътища, които просто водят някъде. Опитвайте се да вървите там, където няма път, защото именно там можете да оставите следа. Не се страхувайте да рискувате, за да успеете. Вие сте млади, смели и жадни за знания. Не пропускайте шанса, който вашата специалност и вашата младост ви предоставят. Скъпи приятели, позволете накрая да ви пожелая здраве, търпение, упоритост, късмет и успех по ново поетия вълнуващ път. Вашето дипломиране не бива да е краят на вашите стремежи. Както географската карта не е самата територия, както матрицата не е реалният свят, така и дипломата не е самият инженер. Карта или територия, диплома или знание. Имайте предвид, че знанията и уменията водят до дипломи, а не обратното. Знанията са съдържанието, онова, което дава сигурност и извисява духа. За да успеете, наследството, за което говорих, което придобихте в това, трябва непрекъснато да се обогатява и усъвършенства. Уважаеми колеги, България вече се състезава по европейските писти. Успешна кариера в сърцето на Европа вече е реално предизвикателство пред всички вас. Ако искате обаче България да се промени, да се измъкне от състоянието, в което се намира, започнете да правите това, което е правилно, а не това, което е популярно. От опит знам, че след 20 години ще бъдете по-разочаровани от тези неща, които не сте направили, отколкото от тези, които сте направили. Затова, колеги, развържете възлите, развейте платната. Отплавайте далеч от спокойното пристанище. Брегнете по пътния вятър в платната си. Изследвайте, мечтайте, откривайте. Всяка мечта често изглежда като утопия спрямо една трудно податлива реалност. Но сведена до проекти, тази утопия може да участва в случващата се реалност. Затова смело